Уважаеми колеги, имам удоволствието да представя кандидатурата на катедра Португалистика и лузофонски изследвания при Факултета по класически и нови филологии за знак за качество на Софийския университет в категория Успешна промяна. Катедра Португалистика и лузофонски изследвания бе създадена с решение на Академичния съвет на Софийския университет от 17 ноември 2021 година. За периода от своето създаване до момента нашата катедра развива извънредно успешно образователна, научно-изследователска, научно-приложна и културна дейност, чието акценти съвсем накратко ще обобщя. Екипът на катедрата непрекъснато се стреми към иновативност и повишаване на качеството на преподавателската си работа. Разработили сме няколко актуализации на учебните планове на катедрата, фокуса бакалавър и окъса магистър. Създадохме и апробирахме общо 23 нови учебни програми за двете степени на обучение, съответстващи на най-актуалните тенденции в международното образователно пространство, а също така и на изискванията на пазара на труда. Проведохме 2 семинара, първи по рода си в областта на португалистиката в България. Единият от тях бе дискусионен семинар на тема преподаването на португалски език, португалоезични литератури и култури, в специалност португалска филология, актуално състояние, предизвикателства и перспективи, а другият бе първият национален семинар на тема обучението по португалски език и португалоезични култури в контекста на партньорството в преподаването на чужди езици и култури във висшето и средното образование в България. Като в него се включиха участници, освен от Софийския университет, от Великотърновския университет, от Бургаския държавен университет професор доктор Асен Златаров, от Бургаския свободен университет, от редица гимназии в София, Бургас и Варна, в които се преподава португалски език, а също така и експерти от Министерство на образованието и науката. Създаването на катедра Португалистика и лузофонски изследвания направи възможно значителното повишаване на международната видимост на работата на португалистите от Софийския университет, чрез участието ни в международни научни мрежи, съвместната организация на международни научни форуми и реализирането на съвместни публикационни проекти. Проведохме 2 мащабни международни форума с сериозен отзвук. Първият от тях бе Международната научна конференция, посветена на 100 годишнината на португалския Нобелов лауреат Жозе Сарамаго, която бе част от цикъла пътуващи конференции, организирани съвместно от Автономния университет на Барселона, Софийския университет Свети Климент Охридски, Университета на Виго и Университета Рим 3. Другият мащабен форум бе първия конгрес по португалски език и лузофонски култури за Централна и Източна Европа, който се проведе с домакинството на Софийския университет и с участието на лузитанисти от 23 университета и 12 страни. Работим много активно за мотивиране на студентите, които вече се обучават в специалност португалска филология, както и за привличането на нови студенти. Провеждаме научно-приложни формати, културни събития с участие на чуждестранни учени, дейци на културата и на студентите от специалност португалска филология. Тук ще изброя няколко вече утвърдили се в последните години формати. Студентския конкурс по превод от португалски език, студентският семинар лузофонски литературни четения, студентската научно-приложна сесия Светът на лузофонията, Денят на португалска филология в Факултета по класически и нови филологии и последният ни формат – Националният фотографски конкурс и фотоизложба на тема Портрети на Португалия, българският фотообектив в страната на Камойш. Със създаването на нашата катедра се повиши националната и международната видимост на португалистиката и лузофонските изследвания
които се осъществяват в Софийския университет. Нашата катедра участва в 2 международни академични мрежи. Първата е мрежата на катедрите Камоиш, която включва 63 катедри, които представляват авангарда на португалистиката извън Португалия и се намират в утвърдени изследователски университети в Европа, Америка и Азия. Втората от тези мрежи, в които членуваме, е мрежата Жарика, която обединява научно-изследователски почетни катедри по света, които носят името на португалския Нобелов лауреат Жозе Сарамаго. Последната ни изява в първата световна среща на катедрите от Международната академична мрежа Камоиш, която се проведе през месец юли 1924 година в Порто, ни позволи да представим постиженията в научно-изследователската си дейност, както и различните формати, които организираме. Позволи ни да затвърдим вече съществуващи научни контакти, но също така и да потърсим нови възможности за сътрудничество с европейски изследователски университети в мрежата на катедрите Камоиш, от която сме част. Благодаря ви за тази възможност да представя кандидатурата на катедра Португалистика и лузофонски изследвания при ФКНФ за знака за качество на Софийския университет в категория Успешна промяна.